Здравейте, манячета, аз съм Камен и в днешното видео ще ви покажа как да си изтеглите GeoD в Geometry Dash. Ако искате още такива видеа, праскайте лайк бутона и се абонирайте, за да не изпускате подобни видеа. Под видеото ще сложа двете ми социални мрежи Instagram и TikTok, да ме последвате също там. И приятно гледане. Първо да ви разкажа малко какво е GeoD. Това е мод, с който можете да имате всички скинове на купчето, на корабчето и като цяло на всички неща, които използвате. Също може да се отключите нивата, които са с монети директно, без да сте взели нито една монета. И може примерно да си увеличавате скоростта, колко бавно да се движите и някакви такива разни неща. Първо, за да си го инсталирате това GeoD мода, трябва да напишете GeoD Geometry Dash горе в търсачката, както виждате така горе. След това ще ви излезе тук GeoD Mods, изтегляте го, натискате за Windows и ето тук горе ще ви излезе GeoD, много такова, да го инсталирате. Цъкате английски, OK, Next, Agree, Next. Тук стърсите откъдето ви е играта. На мен примерно играта ми е от Superify. Ако не знаете как да се инсталирате играта от Superify или какво изобщо е Superify, може да драснете един коментар долу под коментарите, да напишете, че искате да покажа как се инсталира Superify. След като го инсталирате, след като сте го инсталирали, натискате Next, Finish и това е. В смисъл след това, вече нали, влизате в Geometry Dash. И оттам вече като натиснете. Значи бърз апдейт, как да ви излиза това нещо с таба. Като го натиснете, трябва да влезете тук в GeoD, където е иконката. Да отидете на Download, да напишете Eclipse. Да го инсталирате. Обаче аз съм го инсталирал и след като го инсталирате, тук ще ви напише един бутон Restart. Рестартирате и вече като влезете и като натиснете таба на клавиатурата, ще ви излиза това нещо, ето може да променяте всичко в играта.